Здравейте, добре в ново видео. Добре, дай авто в Кренка, парт 3. И ми жиме 20 секунди. Здравейте, добре в ново видео. Къде що днес снимаме Кренка, парт 3. Парт 3 да ще правим. Парт 3, то само ми добре ката 3. In the flash. In the flash. Дай ми да се in the flash. Не ще е дупло повърсата. Не е истина, но не е тръща. И падички. Пробивате ги, знаете, от парт 1 и парт 2. Така да, без водовлекуване да започваме, видиме кой ще бъде пръв. Лискаме ножички. Ти се ли се гледа? Ти се гледа, така да се гледа. Лискаме ножички. Абе, брат. Брате, ти си се извини. Дай бе, тъй по. И па сега, дечки, трябва да дойме. Да найдеме къде се криваме. Ама не знаем тук. Айде, Петър, може! Не! Не може да препреки. Кай ме найде? Сега да ми оле? Айде, не може да сте си. Що да кажа? Ти пусваш ли ме, ти пуши на медиазно, дай ме дико. Так. А, мога кой да зира тази мобля. А? Я мислям... Фото! Чучки. Еми, ти пиши ме на видеото, да си зирка. Чучки, да се скрим от... Слам да бъде добро. Добро?
много ли? Си изгребав нетички от някакво. Оди ме друго мето. Тички не там на места. Там кажи ме, там не. Си изкръжив ме. Не ма връзка. Чека да излезем. Да му кажа. Не, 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 не. А, Дамян, може да мижиш. Не е толкова бързо. Не е толкова бързо. Петър, спринтай, чек! Петър, ще си та сила! Не можем да чекам да спя. Петър, ти си! А че ти миже? А, да, ти миже, ще си видам, дечки. Ясно. Петър, стига мижеше. Добре, бе, човек, чекай, не съм ни дойден. Телефон отдай. Хони, хони, хони. Папа. Ти кажа, ако раза. Айде. Айде, се ми върваме место. Не знам. Не знам да нещо да се гледам. Аз бери, какво се скрина под кола. Къде под кола, кажи, скрина. Тебе, брат. Ти че не майзи тук. Ами гам. Во двор, кай мене. Ви го поне цървна, брат. Петър? Например, ум. Я не знам, чекай. Ще не кажа го. Като тази ме дам ли го дош? Кочи сами като ни натака, има право, че да тричам. Чао! Пупо, Давид! Пупо, Давид! Сега друг Давидович. Кое? Па не знам, кой беше от тапти? Бе, не се само. Тъчки! Айде! Айде, ме се задобне. Да се скрижаме.
frică ca și azi. Da. Pe tare, mă ajută mi-e jiș! Să dăm nen! E să pup! E caco! E pa! Stai cu odime! E pus ăsta, ia și la tău! O să vrei și la mine! Da! Mă gândi că vreau tacă! Ei! Deschi! Să mă gândi să vreau și la mine! Să te mist! Acu zic că ești dăm nen, ne-i copenci am videoavă na YouTube, da? Mă te gleam dacă țirc. Știm. Dobro. Dobro. Hai, deci. Parana. Mai stă că nu-i din mine. Damian, acu țirc că ușirne și mă scrășă în blată. Damian, te ești cu tebe. Acu te vedem ușirne, te țirc să te gledam. Da, dobro. Dobre. Važi. Mă sună, țircam. A, să-i și-o hai, tu stă. Unde ne odim? Hai să scriu. Nu trebuie să scriu, bebe. Că nu trebuie să mă ce scriu, fotbol. Aia, Damian, moji! Ia sum se. Ia sum se. Ti beșe. Da, vite. Ti beșe. Greș. Da, poftă să că tu ți-va mai beșe. Da, ti rece. Da, ca nevi. Hai, să ne ia cate. Hai, să ne ia cate. Teșcu? Da, n-ai cum să se șamă mai scris. Frate, se scris. Nici tu poți te vei. Nemaks. Poți. Нема ка исто. Е там страшно море. Ишо. Видов ме. В тому, где много поменува лужи. И мы на старо видим с маска в околыше. Видим, никуда пару все завертно так. И корень слишком колыше в околыше. Кинь, шо бы, шо бы, так не вот. Айде. Ты шо, ты не там. Я заскрим на другом месте. Не знаю. Не знаю, не знаю. Проходно бишь мы там.
знам. Кај шо не, кај шо не бил никогаш. Каде? Овде внатре на јако местото. Прочу, најди. И внатре в куќа кај мислиш. Чај внатре? Да. И те вид параше. Шо кога пати, тамо се ми крено. Видиш? Пати се. Прочу, најди. Чај с кеме на тешко ти место. Haide! Ne pandite la fost. Mă, deci nu asta e urmă? E o lacă? Tucă. Tucă vă veți vă. E la urte. E la urte? Pite, nu e zinaite. Simplu, să nu am video că se crie. A? Se crie. Să cogo igraș? Să David. Să David. Să cogo? Să David. Така се му мотиве да се. Ја од кога бе? Не, не систем, не, не систем. Еве ја Александар Никни. Беше. Беше. Курс. Ја конарет. Раса поздравите да. Робек, шо пие може? Од 19 минути. Дечки, е да поздравите. Тоа, дечки. Тоа беше тоа за ова видео. От Hide and Seek или Криенка Парт 3. Се гледаме во Night Vlog. Да, Night Vlog динеска. Чима? Вчера. И ако се кош не викате, мај да се капи има на не знам шо. Денеска тички му се на Night Vlog. Ще видиме може утре чима, не знам. Ама... Ове ден, не ги чима Night Vlog. Кога дамен шо ти имам, че правиме парти.
Da, малко пуштам музики. Ще пуштаме музика. Ще слушаме се. Да. Ще му. Така да, дечки, то бе така. Така, поздрави тук и стъпа на Йо видео. Забравяйте да станете лайк, но не дислайк. И субскрибете по канала нашия и на Дамиан канала Германия Сун. На Германия Сун Дамиан. Хуй си ми брррр. Субскрибете по канала и на нашия канал и субскрибе. Така да, че си видим в едното видео. И си най-добро. Чао. Сега гледаме на едно видео. В най-влог, че се видиме.